Здравейте, мои приятели! Днес ви показвам туториала, който обещах на хората. Как да си инсталирате VoiceChat. Естествено, това ще бъде нужно на доста други хора. И нека започнем. Значи, първо отидете в CurseForge. Ако нямате CurseForge инсталиран, туториал за инсталиране, трябва да отидете в Google и пишете CurseForge. Упс, ето го. След това отидете на Mod Add-ons и тук цъкате Get CurseForge App. След това трябва да цъкне за това горното. Естествено трябва да сте на компютър, защото е Java Edition. След това ето тук горе ще имате едно CurseForge Installer. Цъкате го и цъкате Yes на всичко. Трябва да изчакаме. И пише, че е инсталирано такова. Но аз съм си го инсталирал и заради това е. Иначе трябва да цъкате инстал на абсолютно всичко или инсталиране на абсолютно всичко и това е. След това, като отидете вече в тука, трябва тук да цъкнете на модове. Не трябва да сте на Modpacks. Упс. Така. Трябва да напишете после Simple и то ще ви излезне. Simple VoiceChat. След това тук версии. И тук трябва да мерите за Forge или на която сте, но която искате може да си вземете. Не Snapshot, гледайте тази версия. 1.21.4. Не взимайте никога тези тук, където пише това. Взимайте само ето тези. Примерно, аз сега ще инсталирам на Forge. Трябва да цъкнете Create New Profile и след това пишете нещо. Ето. И цъкате Create. След като се го направили, вече тук се инсталира и малко време отнема да се направи нов профайл, но трябва да чакате. Ето. И още пише Installing и като готово трябва да цъкнете Add More Content. Готово. Обаче вече е инсталирано. След това тук трябва да имате естествено истинската Minecraft. Цъкате Play. И тук, естествено, ако имате апдейти, тя ви апдейтва Minecraft Launcher-а. Затварям го това и зарежда сега Minecraft. Тук, ето ви го мода. И цъкате Play. Цъкате това. Play. И от тук сте готови. От тук вече имате Simple VoiceChat. Естествено, IP-то ще го покажа после и ще го адна. Но сега трябва просто да си чакате. Тук нещо ще има, защото VoiceChat да ви инсталира. И като се включи Minecraft, ето сега така, вече ще имате VoiceChat в Minecraft. Аз лично харесвам Forge повече от Fabric и другите New Forge. Така цъкате това. И от тук, ако искате да таковате, цъкате винаги това. И това за това игнорирайте. Игнорирайте го, хора. И тук Add Server. И от тук после ще ви кажа IP-то на победителите двамата. Довиждане.